генералният спонсор на мероприятието е Нестле България. Те осигуряват част от основната храна за колоездачите и това, което са приготвили, е изключително качествено, калорично и колоездачите разчитат на техните храни много. Какво са приготвили всъщност от Нестле? От Нестле са приготвили зърнени храни, които те произвеждат, които са много полезни за колоездачите, с минерални вещества и витамини в тях. Освен това шоколади, вафли, неща, без които не могат. И ние сме им много благодарни за това. Един човек ме спря веднъж, на уличка валеше дъжд. Той каза ми се с мен, ела, аз правя чудеса. Повярвах аз и ни сега, сами вървим в пустинята. Дъждът се лее из ведро, а някой кара колело. И някой кара колело, някой кара колело, някой кара колело. Човекът штрахна с пръсти, ей така, в океан дълбок вървим сега. Кит продава сладолед, акула храни мечка с мед. Жираф един видях сега, с вестник под ръка. Дъждът се лее из ведро, а някой кара колело. И някой кара колело. Дъждът се лее из ведро, а някой кара колело. И някой кара колело, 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 някой кара колело. Дъждът се лее из ведро, а някой кара колело.